Здравейте, хора! Аз съм Marto Games и днес, както виждате, ще играя Minecraft Pocket Edition. Това е моят първи клип в този канал. И надявам се ви хареса. Сега трябва да отидем да съберем дърво. Така. Така, едно, 5 дървета са достатъчни. Дървек едно цяло дърво. Достатъчно. Сега чакаме памът или ябълки или нещо друго. Така. Крафтинг тиво. И после... Така, после ще направим поръчки. Сега трябва да се направим... Меч, кирка, чекайте малко, ето е кирката, и брава. Опа, направих две брави. Фак. Няма нищо. Че си взема крафтините, опа. Да е. Така. Опа. Мале как ще да се пулил в коенец. Така. Ай, къде е пекарницата? Извинете, малко съм болен. Така. Ти ли дойде тук? Може да. Точно така. What? А, добре. Искам в коментарите да пишете как се чувам, как се виждам. То аз не се виждам, а как се чувам и как се вижда играта. Бък. Фак, не е бъзикът.
справа. Ами, я сам чувствую, что я макана. За что? Достаточно. За себя. Опа, по правой. What? Хора, това не следва за този клип. Ако ви е харесал, ако така, дайте палец нагоре, абонирайте се. И това бях аз, това бяхте ви. До следващото видео.